Днес ще се потопим в едни от най-мощните идеи за успеха, вдъхновени от вечната класика «Мисли и забогатявай». Ще разгледаме тези принципи като един вид план или архитектура за изграждане на постижения. И веднага започваме с един наистина мощен, основополагащ цитат. Той поставя централната тема на всичко, за което ще говорим, а именно, че всичко, абсолютно всичко, започва от съзнанието, от мисълта. И така да влезем в същината. Пътуването към успеха, оказва се, не започва с действието, започва с мисълта. Ето тук е една от ключовите идеи. Повечето хора, работят наистина усилено. Обаче това, което ги спира, то не са лошите работни навици. Не. Истинската бариера са лошите мисловни навици. Проблемът е, че просто не се мисли достатъчно надълбоко. И това е, може би, най-решаващият момент. За да промени човек живота си, първо трябва да промени мисленето си. Просто е невъзможно да има външни промени, без първо да се случи тази вътрешна промяна, тази трансформация в съзнанието. Интересното е, че всички велики лидери в историята са били абсолютно единодушни по този въпрос. Добре, сега идеята се надгражда и става дори още по-дълбока. Защото, вижте, мислите и вярванията не просто влияят на реалността, те активно я оформят. Те я създават. А ето и един наистина изумителен пример за това – експериментът с белека. Само си представете, вземат един участник и му рисуват голям, видим белек на лицето. След това го изпращат да общува с напълно непознати хора. Какъв е резултатът? Ами, участниците с белек масово съобщават, че са се чувствали зле, осъждани, отхвърляни. Обаче, тук идва големия обрат. Оказва се, че изследователите тайно са изтрили белега, преди хората навлязат в стаята. Значи, те реално не са имали белег, но са вярвали, че имат, и това вярване е оформяло цялото им преживяване на реалността. И така, какъв е изводът от този експеримент? Нашата представа за себе си, това, което вярваме, че сме, тя работи като филтър. Филтър, който ни кара да забелязваме само онези неща, които подсилват това, което вече вярваме за себе си. Помислете, ако някой вярва, че не е достатъчно добър или достоен, той буквално ще търси и ще намира доказателства за това, навсякъде около себе си. И ето този цитат го обобщава перфектно. Когато промените начина, по който гледате на нещо, това, което гледате, ще се промени. С други думи, възприятието е реалност. Промяната на вътрешния поглед, тя буквално променя външния свят. А сега, нека разгледаме една друга ключова разлика в мисленето. Разлика, която се вижда много ясно в начина, по който различните групи хора възприемат и най-вече планират времето. И тук контрастът е просто поразителен. Нека погледнем таблицата. Бедните хора често мислят в рамките на седмицата, основната цел е оцеляването. Средната класа планира от месец за месец, като целта е комфорт. Но богатите и много богатите, те мислят в перспектива от десетилетия напред. Тяхната цел е съвсем различна – пълна свобода и създаване на богатство за поколения напред. И това води до една, меко казано, стряскаща статистика. Цели 96% от всички пари се печелят от най-богатия 1% от населението. И тук е важно да се разбере, това не се дължи на по-усилена работа. Не, причината е в различния начин на мислене. По-конкретно, в умението да се умножава времето чрез създаване на множество различни източници на доходи. Добре, теорията е ясна, надявам се. Но как се прилага всичко това на практика? Сега преминаваме точно към това. Към конкретните инструменти и навици, които са нужни, за да се изгради един изцяло нов мисловен модел. Тези навици са като тухлички, с които се изгражда една истинска умствена крепост. Например, да започнем с откъсването от резултатите. Това не означава безразличие, а точно обратното – контрол. Следва активното програмиране на подсъзнанието, чрез визуализация на успеха, особено преди сън, и чрез позитивен вътрешен диалог. Онова гласче, което казва «Аз мога». И още нещо изключително важно – да се пренасочи фокуса към това, което върви добре, вместо към проблемите. И накрая, може би най-трудното – да се овладее болката от обратната връзка и отхвърлянето. Да се гледа на тях не като на присъда, а като на гориво за растеж. И ето тук отново стигаме до силата на фокуса. Защото живота, който човек преживява, не е просто живот. Той е живота, върху който се фокусира. Ако фокусът е постоянно върху проблемите, какъв ще е животът? Ами проблемен.
Но ако фокусът се насочи към благодарността, към това, което върви добре, тогава се създава един наистина изключителен живот. И така, вече наближаваме края. Но преди това идва момента да подчертаем нещо абсолютно решаващо. Защото цялото мислене, цялото планиране на света е напълно безполезно без една последна, ключова стъпка. Да, точно така. Направете го. Този призив е толкова прост, а в същото време е и толкова мощен. Защото в момента, в който се вземе истинско, твърдо, непоколебимо решение, тогава всичко започва да се променя. Сякаш цялата Вселена започва да се пренарежда, за да работи в желаната посока. И така, нека завършим с един провокативен въпрос за размисъл, който проистича от всичко казано до тук. Животът, който човек преживява, е животът, върху който се фокусира. Въпросът е, какъв ще бъде фокуса утре? Отговорът остава за всеки по-отделно, а действието може да започне веднага.